Поредна успешна трансплантация на черен дроб извършиха специалистите от Военно-медицинска академия в София. Пациентът е 57-годишен мъж, който е имал цироза на черния дроб. Сложната интервенция е извършена от младите лекари по чернодробна трансплантология на Военно-медицинска академия, а самата операция е продължила над 5 часа. Трансплантацията е ясна. В конкретния случай, ако питате, трябваше да се отстрани един стар тромб, който има в вена порте, защото иначе не мога да се установи кръвоток. Така че, нали, това не е толкова просто. Ако не се направи както трябва, пациента няма да живее. В момента пациентът е контактен и е в добро състояние. Пациентът е добре, възстановява се нормално, нали, за след оперативния период и вече ще го раздвижвам, той е захранен. Това е 65-та подред успешна трансплантация на специалистите по чернодробна трансплантология към Военно-медицинска академия.